Диапазон Рекордс. Оригинално от Тони Петров. Има пари, има и тузари, има шампиони, харчат милиони. Има пари, има и тузари, има шампиони, харчат милиони. Хайде ръцете горе! Let's go! Let's go! Атака! Шефът ни е гати пица, шефът ни всеки го обича. Шефът с кеф заплати плаща, малеле, няма друга фирма като нашата. Нашата фирма е номер едно, оборотна и ненализи. Данъчните кефят ни се здраво, малеле, а от ной редовно имаме браво. Най-добрата фирма нашата е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Оригинално от Тони Петров. Точни момчета са колегите, да не ви разправям за колежките. Учените ни са по-близки, малеле, и по-красиви са от всички виски. На Ненчо фирмата е номер едно, оборотна и ненализи. Данъчните кефят ни се здраво, малеле, а от ной редовно имаме браво. Най-добрата фирма нашата е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Оригинално от Тони Петров. Раз година ще направя аз 100, 200, 300 милиона. После мила ще те върня аз 100, 200, 300 Барселона. Раз година ще направя аз 100, 200, 300 милиона. После мила ще те върня аз 100, 200, 300 Барселона. Ле
Оригинално от Тони Петров. Най-добрата фирма ние сме.